Имате ли? БТА, заповядайте, Теди. Казахте, че ще обсъдите възможността за питане до Конституционния съд във връзка с възрастта за пенсиониране. Но по-конкретно кажете какво би могло да бъде това питане. За какво би могло да бъде? По-конкретно искам да чуя мнението на нашите юристи, но такова промяна в условията за пенсионирането е шокова по същество. Тя променя рязко правилата. Защото има съответни кодекси, които определят цялостното функциониране на в това число пенсионната система. Има и конституционни принципи, които защитават правата и интересите на граждани, в това число придобитите права. И подобна промяна без консултации по същество в противоречие с законодателството, защото нещата искат да ги прокарат през бюджета. Това е нарушаване и на конституционни принципи, и на права на граждани, защото придобити права. И е шоково, има прецеденти на решение на Конституционния съд по други въпроси, свързани с пенсионната система от 90-те години. Разбира се, конкретните текстове на искането би трябвало да се обсъдят доста подробно с юристите, но ние първо ще направим всичко възможно да се противопоставим и ще се противопоставим и в парламента на това. Просто искаме да предупредим управляващите, че и следващата стъпка също сме готови да я направим. И ще я направим. Да не си правят илюзии. Аз да допълня. Аз съм председател на социалната комисия в парламента. Този текст няма да бъде гледан в социалната комисия. С бюджета се променя кодекса за социално осигуряване на едно четене. Но там промяната няма да бъде за 2012 година, както е бюджета. А освен за 2012, ще бъде и за 2015. С бюджет, който е за 2012, ние поставяме условия и до 2015, още повече не е гледан този законопроект. И още едно допълнение. Трябва да знаете, че българската конституция има пряко действие. За разлика от предица други конституционни уредби. Това, което правят управляващите с това свое намерение, чрез един или няколко депутати да прокарат такава фундаментална промяна, действително е противоречена на духа и принципите на Конституцията и на Кодекса за социално осигуряване. И това е достатъчно сериозно основание да се отправи такова питане до Конституционния съд. Да не говорим, че като допълнение към това, което каза Драгомир Стойнев, реално погледнато след тези промени, един мъж българин ще може да ползва пенсията средно 3 години преди да почине. Това е положението. При нашата продължителност на живота. Така че да не размахват, нали, примерите Германия. Германия от 2020 и 2017 стъпкообразно ще увеличава, нали, 2027, до 2027 възрастта за пенсиониране, но при каква продължителност на живота? Да не говорим за други страни, като Франция, където се планира се 2020 година да бъде пенсионирането 60 години за мъже, 60 години за жени. При също съвсем различна продължителност на живота. Значи, истината на това правителство му пречи едно нещо. Да си осъществи идеалната картинка за брилянтна, нали, макроекономическа ситуация. Хората на България пречат. Населението е ненужно. Пенсионери, работници в БДЖ, земеделски производители пречат да си вържат картинката такава, каквато си я представят. И изборът е много лесен. Или хората, или това правителство. БНТ, заповядайте, Таня. Добър ден. Призовахте симпатизантите си да подкрепят протестите. Означава ли това, че БСП застава зад протестите и не се ли опасявате, че ще се политизират? Да, нашите симпатизанти в различни сектори да подкрепят протестите, да се включат в тях. Не, че БСП ще организира тези протести на този етап. Ние не искаме да яхваме
вълната за политически цели свои. Но ние виждаме всичките аргументи. Извинявайте, какво казват на синдикатите? Лъжат ги до последно, че няма такова намерение правителството да увеличава пенсионната възраст. Изведнъж казват, хоп, има такова намерение, то ще бъде прокарано чрез бюджета за второ четене. Какво казват на работниците от БДЖ? Един месец тупка топката преди изборите, за да няма напрежение, ескалация. След това казват, това е положението. Ще има съкращение. Лъжат ги. Как да не подкрепим тези протести? Те са предизвикани провокативно, съзнателно от правителството. Защото то не умее и не желае да води диалог с когото и да било. Те разбират държавата като своя бащиния, която могат да правят каквото си искат и трябва да се даде отпор. Нова българска телевизия, имахте ли въпрос? Заповядайте. Искате вдигане на максималния осигурителен праг, на той според синдикатите е вързан с максималната пенсия. Подкрепяте ли нейното вдигане и няма ли средствата, които се спестят от едното, да отидат за увеличението на другото? Този въпрос предстои да бъде обсъден. Първо, ние ще внесем това искане за вдигане на максималния осигурителен праг до 290 лева, защото това ще даде допълнителни ресурси около 120 милиона за пенсионната система. Второ, аз и днес разговарях с представители на синдикатите, по-конкретно на подкрепа. Те са готови и казват, това би било наш ангажимент да убедим хората, че една година може да се отложи вдигането на максималната пенсия от гледна точка на общата картина. Това подлежи действително на диалог, но разберете, просто тук няма нито синдикатите, нито другите политически партии от опозицията, нито гражданите имат партньор в лицето на правителството. Правителството си чертае своя схемичка, в което обаче липсват хората. Медиапул. Господин Станишев, казахте, че няма да яхвате протестите, обаче пък това правителство разбира само от СОПа. Да ви разбирам ли, че ще организирате свои протести, както правихте преди време? И чакате ли зимата да задълбочи драмата там на хорските съдби и всички тези неща, които изредихте, за да се организират тези протести? Първо, предстоят конкретни протестни действия. Около 30 ноември или в деня на гледане на бюджета, вероятно синдикатите ще имат митинг. И аз призовавам наши членове да се включат в този митинг. Едно. Второ. Не, първо, няма нужда ние да организираме нещо, което вече се случва. Смятам, че нашите хора, които са и членове на синдикати, в много случаи ще се включат в тези протести. Ако има необходимост, ще организираме и самостоятелни. Ще преценим кога и как. И на въпроса ви, дали чакаме зимата да влуши положението на хората ми, то се влушава всеки ден. Няма какво да чакаме. И ние предупреждавахме преди изборите, че голямата тесла се готви от ГЕРБ за след изборите. Аз ви дадох примерите как преди изборите лъгаха различни съсловия, с ангажименти, в това число с споразумения. Вие разбирате ли за какво става дума? Правителството подписва споразумения с земеделски производители. Министри си слагат подписи. Те нямат никаква стойност. Фалшив чек. Всяко решение ме предпоследно. Боряна, заповядайте. Господин Станишев, по време на националното съвещание стана ясно, че БСП не планира предсрочни избори и се готви за редовните. В такъв случай, какъв е смисъл от участието на вашите симпатизанти в протестите? Какво целите? Да покажете, че ви има или имате някаква друга дългосрочна цел? Извинявайте, но БСП много ясно показва, че я има на на президентските и на местните избори. Това е едно. Второ, аз много пъти съм казвал, смятам това правителство за вредно. И с всички демократични средства ще работим това правителство да си ходи по-рано. Ние сме основен инициатор 2 години на всички опозиционни действия.
И хората оцениха последователността на БСП в своето поведение. Тези, които ще калкавиха като политически партии, то подкрепят, то не подкрепят, критикуват, но гласуват за правителството, бяха наказани от хората на президентските и на местните избори. Говоря за, и за РЗС, и за Синята коалиция, в известен смисъл, и за Атака, защото няма как с едната на думи да критикуваш, на практика да подкрепяш. И ние ще продължим тази последователна политика, която сме водили 2 години, дори ще бъде още по-радикална и категорична срещу управлението на ГЕРБ, защото загробва държавата, разрушава социалната държава, лишава българската икономика от конкурентоспособност и води България в безпътица. Има ли още въпроси? Благодаря ви.